Здравейте, казвам се Кико и съм част от екипа на WebSEO.com и в това видео искам да ви поговоря за един много важен момент при изработката на вашия уебсайт и това е моментът с направата на техническо задание. Тъй като доста хора ни се обаждат и ни питат колко ще струва моя уебсайт, неговата изработка, това е един въпрос, на който можем да дадем пълен отговор тогава, когато ние направим техническо задание на проекта. Техническото задание на проекта е документ, в който се описва външният вид на проекта, неговата функционалност, начинът по който работи проект, как изглежда и как функционира той. Мислете за техническото задание като за чертежа на архитект. Да кажем, че искате да си строите къща, отивате при архитект и той ви прави план на къщата, прави ви съответните скици, с които вие можете да виждате как ще изглежда къщата, каква ще бъде нейната структура, на колко етажа ще бъде тя, какво е вътрешното разпределение между помещенията и т.н. Оттам насетне, когато ви имате една добра скица или едно добро техническо задание, това нещо отива при съответния строител и този строител може много по-лесно, много по-бързо, много по-ефикасно и много по-евтино да създаде вашия проект. Ако вие тръгнете да правите вашия проект, вашия дом, вашата сграда, вашия уебсайт, без да имате добро техническо задание, вие се обричате на много главоболие. Защото когато нещата не са описани ясно и конкретно, оттам насетне се забавя направата на проекта и той се оскъпява. Това е един много важен момент, на който ви препоръчвам да наблегнете. Създаването на техническо задание е роля на изпълнителя на проекта, на разработчика, така че ние като разработчик можем да направим това нещо за вас. Друг много важен момент е да обърнете внимание на мобилната версия на проекта. Тъй като около две трети от хората, които посещават интернет пространството, го посещават предимно през мобилни устройства. Затова е много важно вие да направите една добра мобилна версия, която да бъде лесна за ползване, която да бъде фокусирана върху съдържанието, която да бъде бърза и която да ви носи необходимите резултати. Тази мобилна версия трябва да бъде проектирана за продажби, както и на столата версия на сайта. Сега, предишното да изберете дигитална агенция, която да изработи вашия уебсайт, в този случай е очевидно. Понеже дигиталните агенции са фокусирани върху развитието на проектите на техните партньори, ние знаем как да планираме един проект още от самото начало така, че той да бъде ефективен от към продажби. Така че, когато вие дойдете при нас за заявка за вашия проект, ние ще го планираме по начин, по който вашите клиенти да могат много бързо и много лесно да поръчат своите продукти или услуги. Оставаме на разположение при всякакви въпроси и ако смятате, че ние сме компетентният екип, който може да реализира проекта, изпратете вашето запитване, ще влезем в комуникация с вас, ще ви консултираме и когато потвърдите, ще реализираме вашия проект. Благодаря ви за времето и за вниманието. Казвам се Кирил Йовев, управител съм на WebSEO.com и ви желая успешна реализация на проекта.